Здравейте! Днес това е първото ми видео за този нов канал. Истинският живот на Наруто фен. Да, ще качвам за живота си и да. Очаквайте яки видео. Скоро абонирайте се за него. И за Наруто фен скоро ще има нов епизод. Да. И друго, ще снимам понеделник и петък на този истинският ми живот канал. Истинският живот на Наруто фен. Айде да стигнем 20 абоната днес за това видео. Друго, какво да кажа? И това ще бъде и от видеото. Чао!